Здравейте, аз съм Стимо Мас на Sea Dance Festival. За първи път ли си в Монтенегро? Да, и знаеш ли какво? Преди 2 часа открих, че това е 92-та държава, която посещавам. И какво ще кажеш за публиката в различните страни? Пътуваш доста. Да кажем, че удоволствие от музиката винаги има, но се изразява по различен начин в зависимост от културата. Музиката винаги обединява всичко. Всеки празнува различно, но любовта към музиката виждам навсякъде и това ме прави истински щастлив. Знам, ти си отдавна на музикалната сцена. Промени ли се индустрията и музиката като цяло от началото на кариерата ти до сега? Да, за 30 години да. Като започвах, не беше яко да си диджей. Бях повече като джубокс машина. Просто пусках неща, които хората искат да чуят. А сега няма нищо общо. Говоря за електронната сцена и диджейството. Всички ние пускаме различни жанрове, всеки има собствен стил и всичко е индивидуално и уникално. А относно бизнеса, когато аз започвах да се занимавам с това, нямаше пазар за електронна музика. Може да кажем, че тези неща се промениха през 90-те. Тогава започна този бум при купуването на записи, интернет, появи се MP3 формата. Това са нещата, които промениха музиката напълно. В днешни дни няма за какво да правиш албум. Преди правиш проект, защото искаш да продаваш записи, феновете да купуват нещата ти, искаш хората да те харесват и желаеш да им дадеш нещо в ръцете, нещо да колекционират. Днес е доста скъпо да правиш албум на физически носител. Трябват много промоции. В музикалния бизнес като цяло някак липсва признанието към физическите издания. Младите хора вече не се интересуват толкова от това. Ти работи върху нов проект, ще го издадеш ли? Аз тъкмо го издадох преди няколко дни. Това, което издадох е DJ албум. Представих го благодарение на канадския лейбъл My Favorite Robot. Това е чист underground проект, просто DJ сет, няма колаборации с вокали, не е като другите ми проекти, които правя, но определено представя моята представа за музика тези дни. Аз съм напълно отворен към музикалните жанрове, никога не съм се ограничавал. Измежду последните ми проекти има и такъв с експериментална електроника. Наистина доста експериментална, нещо, което не може да се нарече мейнстрим по никакъв повод. Въпреки това е много интересен проект, по който работя с музиканти от 70-те години. Олдскул музиканти и освен това имам една камара колаборации с, така да кажа, клубни артисти. Разкажи ми повече за Ибиса. Защо това място е меката на електронната музика? Някак може ли да кажем, че именно там електронната сцена порасна? Права ли съм? Да, тези дни там е комерциално, но в крайна сметка там е меката на техно и хаус музиката. Това е благодарение на имена като Пол Окенфолд и други, които се появиха през 90-те, дори 80-те години и почнаха да пускат там. Англичаните вкараха електронната култура в Ибиса. Това място винаги е било символично, дори назад в историята. My name is Timo Mas. You're watching The Voice and you're listening to my voice. Peace. I love you.